Здравейте и добър ден! Продължавам да чета книгата «Изкуството да се живее. Етика на достоинството». Стигнахме до точка 25 от втория раздел «Аз и ти, другият човек». Другият, аз допълвам и човек, то ясно, че е човек. 25-ти въпрос е: кога някой ми е симпатичен? Обикновено се старая да не допълвам, да коментирам, ще прочита изцяло текста. Накрая нещичко, ако се наложи, ще кажа важно, защото може и да бъде малко допълнено това издание, аудиоизданието, за разлика от текстовото издание. Това е един ново издание. И защо пък да не се възползвам от възможността нещичко и да коригирам и нещо да допълня. Така, почвам да чета. Симпатията, в скоби привличането, благоразположеността, харесването, изпитването на приятни емоции при възприятието на другия, антипатията, противоположното на тези, които изборих, и безразличието, липсата на емоционален отклик, са трите основни възможности за реакция, които съм забелязал у себе си. Между тях като че ли са възможни нюанси, в които се дозират по някакъв начин основните три реакции, но на тях трудно мога да дам име, да ги назова. Изясняването на едното от трите, например на симпатичността, ми дава възможност да погледна и на останалите по съответния начин, без да се чувствам дължен да ги оправя специално. И така, кой и защо ми е симпатичен? Общо взето, симпатичността на някой се дължи на телесно-физиономичните дадености на този човек, пречупени през призмата на моята възприемчивост, на характерната за мен способност да се впечатлявам от даден род неща. Казах, че погледа и лицето са първото, което решава въпроса дали някой ми е симпатичен или не. Голяма част от хората, с които животът ме е срещал, не са успели да ме заинтересуват с нещо, просто защото сме се срещнали и разминали, без да се пробуди определен емоционален отклик в душите ни. Същевременно някои лица и погледи силно впечатляват, излъчвайки нещото, което, подобно на магнит, силно привлича душата ми. В скоби, а най-вероятно и тялото ми. Същото мога да кажа и за тялото на другия, което също е способно да поражда привличане, симпатия, влечение, емоция. Симпатичното и привличащото във външността на друг човек не може точно да се назове и осъзнае, то просто се чувства. Същевременно остава Същевременно става дума не за симпатични подробности, не за отделни детайли. В скоби, харесвам лица с точно такива носове или вежди, е глупаво изказване, а за симетрии и съотношения, които са израз на целостта, не само на тялото, а и на душата. Смятам, че именно тази цялост заразява и излъчва с симпатия и емоции, а благодарение на нея отделните детайли си намират точното място, т.е. са точно такива, каквито трябва да бъдат. Като че ли симпатичният друг е такъв тъкмо заради индивидуалната си цялостност, зад която прозира и се излъчва в ефира наоколо специфично неговата жизненост, жизнената сила, на която той самият, скоби неговото тяло и душа, външността и вътрешността му, само са израз и реализация в точната форма. Аз долавям допадащата ми по някакъв начин, скоби бидейки в същината си твърде чувствителна антена в кавички, затваряме скобите, и мълниеносно, значи аз долавям допадащата ми по някакъв начин, и мълниеносно мълниеносно реагирам със своята емоция, преценявайки, че този ми е симпатичен, а другият, уви, не е.
Всеки носител на жизненост, всеки индивид има своеобразно излъчване, но само при преминаване на определена граница или степен на наситеност, моята собствена жизненост реагира и изразява трепет, който може да се нарече симпатия, привличане, дори възбуда. Моето тяло, а и тялото на другия, е резервуар на жизненост, в скоби виталност, жизнена сила, която избива по повърхността съответния телесен и физиономичен израз. Аз, а и другия до мен, носим в пространството около себе си аура от енергии, настроени на съответната вълна, които при досек или допир предизвикват съответно реакция на приемане или неприемане, на съвместимост или несъвместимост. Това изглежда е основата на чувството за симпатия към някои погледи, лица или тела, което ме обхваща при контакт с съответния друг, чиято жизнена сила е импулсирала моята, а двете са се разпознали, били са обхванати от трепета на симпатията, на влечението един към друг, на пристрастността. Сказаното, аз не се опитвам да правя теория. Думичките, почти нищо не изразяващи впрочем, енергия, аура, вълна и прочее, ми се наложи да използвам само поради невъзможността да изразя ставащото, само заради безсилието си да изразя с думи онова, което иначе прекрасно разбирам и едва ли някой не разбира. От казаното също не трябва да се прави извод, че съм привърженик на модните мистично-спиритуалистични течения и тежнения на епохата, които се опитват, в скоби на празно, всичко без остатък да обяснят. В скоби, например, за мен парапсихологията е псевдонаучна суетня, която няма никакъв значим... никакъв значим смисъл и затова не е нищо друго, освен занимание на шарлатани или наивници, неспособни да усетят истински значимото и ценното. Става дума за парапсихологията. Така, затваряме скобата и продължавам. А иначе нещата са прости. Този тук ми е симпатичен. Душата ми е обхваната от симпатия и възторг. Какво има повече да се обяснява и умува? Нима всичко не е ясно. Нима е малко, че е жив в мен усета, жизненото чувство, благодарение на което съм способен да изпитвам благоговейната магия, наречена симпатия, така към него да ми се налага да прибавям скучновати обяснения, които са в състояние само да развалят цялата магия, очарованието, което симпатията ми носи. Важното е само да запазя жив своя усет, а чувствителността си непритъпена. И с това ми е открит целият достъп до другия човек, до неговата неподражаема симпатичност. А тази последната ми открива от своя страна възможността да се наслаждавам на самия живот, на собствената ми и на неговата родствена на моята отдаденост на живота. Колко ли са нещастни уния, на които възприятията са вяли и неотчетливи, които са притъпили впечатлителността си и затова нещата им изглеждат еднообразни, сиви, униформени. Има ли изобщо такива хора? Какво тогава би било човешкото в тях? Така, за симпатията... Видяхте, нещичко е казано, кога някой ми е симпатичен, ще каже някой тук, нали, да, ако бяхме някой, нали, под някой може да разбираме или мъж, или жена. И сега тук възникват едни такива неприятни асоциации. Сега аз, ако съм сложил още тогава половата определеност на този някой, сега под някой нека да се разбира, било мъж, било жена, няма никакво значение в случая. Не става дума все още за нищо. Нали, не бива нищо еротично или сексуално да се свързва тук. Сега, дали е мъж или жена,
Говорим за една изначална симпатия, нали? За тия видяхте там аура, вибрации, енергии, нали? Някой казват химия и прочее, някой ти е симпатичен, друг ти е несимпатичен, трети ти е безразличен и така нататък. Нека, нали, имайте го предвид това. Сега в случая, ако намесим и половата определеност на този някой, ще стане много дълго и много неща могат да се кажат. Разбира се, по-нататък, вижте, това са примерни въпроси. Всеки може да си зададе и свой, да допълни, нали, да намери уния въпроси, които са си лично негови, които го вълнуват най-вече. Това е само една така най-приблизителна схема, за да се поставят такива въпроси, които имат значение за най-важното, което ние всъщност правим в живота. Ние така или иначе общуваме не само с думи, но и с телата си, с тези емоционални, как да кажа, вибрации, които изпращат телата едно до друго. И всичко това е на несъзнавана основа. И може да се говори много, много, много. Общо взето не може нищо да се промени, съзнателно да се регулира. Разбира се, благодарение на общуването, нали, някой, който ни е несимпатичен, може да ни стане общуването с думи. Комуникация, така нарече. Тогава вече може да се промени изначалната ситуация, примерно някой, който ти е много бил първоначално несимпатичен, след това благодарение на думите да се окаже изключително симпатичен човек. Така. Ами добре, хайде да не правя Бог знае колко дълги, така, защото това ще обремени аудиокнигата. Благодаря ви за вниманието, до нови срещи!